Здравейте, банда и добре дошли в Комари подкаст. Аз съм Иван Кирков. Днес тук на гости ми е депутатът вече два пъти, кандидат за трети път, Владислав Панев. Здравей, добре дошъл. Здрасти. Много се радвам да си тук. А само ще помоля малко по близочко до микрофона. Да. значи, ти си човека, който ни трябва в момента, защото обстановката е супер объркана и малко ще ни внесеш, ще ни разясниш какво точно се случва. Инфлация, инфлация, инфлация. Правихме ние подкаст тръбят по медиите, но има ли действително инфлация или просто виждаме 5-6 цени, които са се вдигнали и това не означава, че има такава сериозна инфлация в момента? А, има си действително инфлация и то и статистиката го показва. Нали? Сега тия 4-5% на нас и едно на ръка, това е някаква тяхна си потребителска кошница. Но, примерно, цените <към> на производител са 18% нагоре спрямо миналата година. Виждаме какво става с суровини. Нали? Не е само газа, който стана модерен. Следните два месеца преди това метали, дървесина, храни, какво се сетише, и ако нагоре, и затова си има фундаментални причини. Аз, между другото, говоря, че ще има висока инфлация световна, преди пандемията още. Uh -huh. просто от политиката на централните банки да. И то в пет кризисни нива на изключително ниски лихви, даже отрицателни в Европа, на печатане на пари, т.е. скупуване на държавни облигации от, от, от институционалните институции. Това води до. Uh, нарастване на паричната маса. Първоначално това доведе до и продължава да води до скок на цените на имотите, защото нали, като имаш много ефтини пари в банките и те раздават ипотечни кредити на половин процент лихва в Западна Европа, mm -hmm. нали, хората се изкушават да си купят имот, защото вноската им е по-ниска от найема. И след това имотите хвърчат нагоре, найемите хвърчат всичко. Ако лихвите сега скочат, това означава ли, че може имотите да поевтиняят? По по и те няма да скочат от днес за утелихвите, защото просто политиката на централните банки е такава, че тя няма как да предполага резки движения. Аз mm -hmm. това не го очаквам, но... А... Да, в някакъв смисъл, ако лихвите скочат с 2-3%, може би ще има охлаждане на пазара на емоции. Добре, сега да не бъркаме обаче понятията, защото аз съм малко по-голям от част от зрителите ни, ти си малко по-голям от мен и сме видяли хиперинфлация, какво означава. Не, няма да видим 1000% инфлация. <laughs> хиперинфлация, <laughs> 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 да е нещо, от което ни е страх всички, които 90-те години сме живяли, защото виждах как на баба ми, паричките, тя, жената е спестявала цял живот, за да ни остави нещо. И примерно е спестила за апартамент и бам след 2-3 години имаме хляб и кисело мляко да си купим. Факт е, наш, нашите пари. баби са били изключителни спестовници, точно поради факта, че 50-те, -60 60-те години е имало парични реформи, които са им стопили тогава спестяването и те са имали едно на ново... ум. <сък> Ти смятай, нали, инфлацията, 90-те им е унищожила парите, 20-30 години по-късно, айде не 30, нали, продължават телефонни измамници да им взимат по десетки хиляди левове. Да. Смятай за какви спестовни хора става въпрос. А, а то с бабите ни са били милионерки всичките до една. Не са били, но те са заделяли наистина от всяка заплата нещо. Значи, моята прабаба и моят прадядо работиха, прадядо ми работеше до 70 и няколко години две работи. А, пазач беше на ДАП се казва с камиони, където са и още нещо, още някъде си беше пазача, вече беше тотално възрастен човек, до 75-76 годишен. Или и моят дядо така, нали, съчетоводител в а, там Тек е десет, освен това на пазара продава разни неща, които си произвежда сам. Ага. И нали, не, че са имали, и са помагали нали, на родителите ми и така нататък, yeah. спестявали са пари, просто така са били свикнали. Между другото Германия, що е стисната нация толкова дълго време, защото още имат болезнени спомени от хиперинфлацията 20-те години. Mm -hmm. Тя вече е била, точно преди 100 години, тя приключва 20 23-та. Аз само съм чел. Но още болезнените спомени стоят чел съм как французи са минавали границата, за да могат с пари, които могат да си купят ябълка във Франция, като прекусят границата, могат да живеят като царе едва ли не, а, нещо, да. всичко да получават. Ами, добре, значи такава толкова брутална инфлация да не очакваме. Както от нашия Хасковско сега ходят на пазар в Одрин, защото цена, цените са... В Одрин е много по-ефтино, така Ана. ли? Да. Ага. Ами, а, чакай сега, значи да не очакваме хиперинфлация, но каква инфлация да очакваме, защото ако е 5-6-7% тя е висока, ама нас не ни удря като крайен потребител чак толкова много, 6-7%. 5-6-7% не е драма, защото доходите в България растат с повече. Нали? Въпросът е, и освен това ние такава инфлация сме виждали до 2008 година, това беше нормалното ниво на инфлация, Нали, настина процента си беше окей. Okay. Инфлацията може да отиде и над 10% и то виждаш, че за определени стоки това вече е факт. За Олиото аз го видях много преди сега да, да е станал. Защото аз имам две, две любими марки, Олио, а, Бисер и Калякра, мисля. И те си знам, 2,89. Това ми е цената за литър Олио. И в един момент бам 3.50, бам 3.60, 3.80, сега в момента е 4.50 на тези два А това банда. ти е вече 50-60%. Да, брутално. А, това е 89. Ми, да, да речем с а, повече от 50, 60% да. по-скоро вече. Това долу толкова, да. И след това започваш да следиш другите си любими неща киселото ми мляко, аз имам бранд. и защото в различните брандове вар, варира толкова много да. цената, че ти можеш да ми кажеш сега с 20-30 стотинки по-ефтино от това, което аз. Но аз имам, но и боженци ми е любимото и си го гледам. И то си беше 1, 5, 1, 1,5, 1,15. и така да, варираше. Сега 1, 25, 1, 29. е 1,25, 1,29. Още нещо е 1,29. Еми над 10%. Да. Това. А, горивата, нали, айде, свикнали сме, че там много, много варират. Цени на нефта, да. Сега те ги сравняват, че са поскъпнали от миналата година, ма те пък миналата бяха поевтинели в сравнение с по-миналата. Да, бе, доста. Цени, цени от 2,50 сме виждали, нали, тък, mm -hmm. когато беше над 100 долара. Нали, не е нещо изключително, макар че според мен е и петрола, и тук бензините на бензина, бензостанците ще, ще им расте цената. Така мисля. Интересно ми е, ти знаеш ли в България да. как го измерваме, какво има в потребителската кошница, която измерва а, инфлацията? Не, не съм я гледал скоро, нали? По едно време имаше някакви пиано роял или нещо. <laughs> това да си спомням, беше много скандално. И да, това беше малко, нали, като вид. По колко пиана си купуваме на човек в България? Е, сигурно по една четвърт годишно. <laughs> Обаче това ти е в център кошницата. А, така че а, за това изобетиха по едно време и тясната потребителска кошница, което е нещо, нали, стоките от първа необходимост. А, сега има и предвид, че там са включени първо найемите, които като в инфлацията. Найемите не растат в България последните така една-две години. Включена е цената на тока, която до за домакинствата е замразена все още. Тоест, тя също е нула инфлация. Да му обясним е... само как се формира това нещо. Значи, това е Националният статистически институт да. Легизмер. А, не си, си имат, наричат го потребителска кошница и това е една таблица с а, ред стоки, които вие употребявате според тях много често, като например пиано. С различно, тегло, с различно да. тегло. Да речем, че кафенце си купувате за 100 лева годишно, т.е много малко ще му е във вашата кошница а, теглото. Но найем си купувате за много пари годишно, следователно найемаше с много голямо тегло в тази кошница, нали така? Така е, значи найемите, енергията в момента за домакинствата не расте, дрехите също мисля, че са с стабилни цени. И трябва да ми така, об... че горе -долу обясниш е. как е застопорена за домакинствата и защо не ни е удря, ама айде това после това е за после. електроенергията. А, ще си го... Сега, а, Добре, инфлацията, връщаме се обратно. А, знаят вече за тази потребителска кошница, знаят горе-долу как се формира. И имаме там плодове, зеленчуци, олио, не знам си какво. И всичко това ви дава горе-долу какво се очаква едно семейство да потребява. И... Сега, мисля, че също не скачат и алкохола. Аз, аз съм гледал европейската потребителска кошница. Мисля, че нейната цена май е скочила с 10% за последната година или две години. Май да да не, не говоря на Исус. Инфлацията е по-малка в Европа, отколкото в България, но е небежимо, mm. е небежимо малки са разликите. Да. А доколко тая инфлация, която е при нас, я забелязваме, я за ним, забелязват и европейците, защото не се ли изравняваме ние просто с Европа и да няма أم, такава общо европейска инфлация. В целия свят има инфлация в момента. В България е малко по-висока от Европа, затова нали, се поизравняват цените. Между другото, ако си пътувал в Западна Европа преди 20 години, там помниш, че нали, едно кафе да се поръчаш в заведение и ти стояше колкото надницата за един ден. Сега почтините почти не ти е впечатление вече. Като Тоест, на да, цените са доста по-близки. Като отидах за, да, да. за първи път в Астра нищо, нищо, не си позволявах. Mm. Значи, а, кафенцето, 3 евро кафето, тук беше 50 стотинки на кафене. Да, еспресо да си поръчаш, беше 50 стотинки до левче, зависи дали е готино кафето. И на витушка, евентуално може лев 50 или лев 70. Да. Аз се спомням тогава, имаше в Виена бях пътувал, а за 7 лева имаше бюфет, все едно китайско, което ни се струваше, нали, така, малко скъпичко, нали, ама приемлива цена. Ага. <laughs> нали, сега 7 лева в Виена да се наедеш, абсурд. Брутално, да. Но, не ти прави вече 7 лева в Виена би, би ти било страшно ефтино. Mm -hmm. Тогава не ти беше ефтино. Да, смияте. Добре, хубаво. Ам, измерваме сега инфлацията, забелязваме, че има, ти казваш, в целия свят я има. А, в България Последно да те питам, смяташ ли, че е по-осезателна в момента или не? Малко по-голяма е, защото нашите цени са по-низки. Т.е. това, което ти казваш, нали? цените в България наваксват те в Западна Европа. Сега много хора ще кажат, но те в нашите супермаркети, Еликоеси е, е по-скъпо, отколкото във Франция или в Германия. Това е така. Но в България услугите са доста по евтини Знаеш колко струва да се постижиш. Али, аз и ти се стежам сигурно за 5 лева. Аз съм за без пари. Аз съм си купил машинка. А -а -а. Две машинки съм си купил. Едната ми е 2004, 2004 година. Втората ми е 2012-2014. Нещо е такова. И с тези две машинки последните 17 години ми е струвало около 100 лева. Общо. Общо всичко, да. цялото ми постригване за 17 години. Да, като цяло в България услугите са много по-ефтини, <laughs> отколкото в Западна Европа, нали, храни, е такива неща, супермаркети. Чакай само да те подобно. питам, ти ходиш ли на фризьор? Да. Наистина. Ще ти подаря една машинка да се <laughs> да спреш аз, да аз, аз, имам машинка и даже съм се постригвал сам преди няколко месеца. Ага. Но като цяло фризьор е на пет минути от вкъщи. Надявам се да, да не ти взема скъпо. 5 лева. А добре, добре. защото има някой така с нашите прически с теб, обаче не е разбрава е още, също, че това, има това. проблем и си ходи на скъпите фризьори, да. които му вземат по 70-80 лева. Викам, пич, аз ли да ти го кажа <laughs> или? <laughs> Нямаш нужда. Добре, да. хубаво. А, услугите наистина са много евтини все още в България. И то това позволява цените, а не ми заплатите да са по ефтини по-малки, но да можеш въпреки това да получаваш горе-долу. Особено в София, да според мен е стандарта на живот си, но чакта се едноевропейски, съпоставяйки нали, mm -hmm. доходи към цени. Да. Нали, сега има си по-бедни хора, средната класа си е доста голяма така. Но големия проблем с а, това печатане на пари е по-скоро, че средната класа изчезва в Западна Европа и в Штатите. В България е не толкова, защото тук наистина доходите растат от много ниски нива. Тоест, нали, 97, ако са бил 3 долара, сега ако заплата е 1000 долара, имаш те. пъти раз. да изключим 97, защото това са аномалии, нали, не трябва да ги севаме имаме предвид. Пак ръстовете тук са 10-15% годишно. 97 сме имали заплати по 3 долара. Ети, ти не помниш ли? Аз бях ученик, знаех, че бяхме много бедни, знаех как а, с 1000 лева си купувах дъвки, uh -huh. обаче не мога да... Не знам майка ми колко пари е вземала. Това беше за няколко месеца, когато беше на нали, пика на хиперинфлацията, но заплати от 100 долара си бяха нормални и средна заплата, продължение на десетина години, през 90-те до началото на 2000-те. Стотина долара, помня. Майка да. ми вземаше, 2002 година вземаше... 170 лева или 200 лева, да което речем, е било 100 долар, като учител в много хубаво училище в Стара Загора, което беше точно 100 долара. Да. А, добре, чакай да, е, е Виенът, да се върнеш. Е нормално във Виена да се е струвало много скъпо тогава. Много да. скъпо беше човек направо. Ами, аз работих на автомивка а, в София и вземах, мисля, че 10 лева за 12-часова смяна. Аз... Разбира се, даваха ми някакви бакшиши там на автомивката, но регулярната ти заплата беше 10 лева за 12-часова смяна. Аз някъде 2000-2001, тогава в Вестник банки работих, а, започнах някъде от 350 лева, което ми се космическа заплата. Mm -hmm. Аз тогава имах малко бебе, нали, Панчо са в 99-та. Да. И с него и с жена ми, нали, която първо беше в майчето, поч... после почна работа, 350 лева си бяха. Много пари. всичко беше много ефтино. Интересно. Добре. А, така, връщаме се обратно на инфлацията. Сега. А, не е притеснителна ли е или е притеснителна тази? Докъде ще продължава според теб? Имаш ли някаква прогноза? За мен е притеснителна главно, защото много хора вече не могат да си позволят неща, които преди не са им били проблем сега говорим основно за Западна Европа, ама цените на жилищата стати и тук. А в Западна Европа стигаш до... Разпряха <съправихаме> един човек, приятел, който живее в Париж. Вика, в момента общината в Париж стои ефтини жилища за 5000 евро на квадрат. <съправих> Дали? Е, за това става въпрос. Е, в Париж, да, проблема в Париж, е, че... да знам. Проблема е, че средната класа изчезва. Първо Западна Европа, после тук, тук, тук ножицата между другото, между бедни и богати е най- най-широка в Европейския съюз и това всъщност е основното. Нали? Не, че тук доходът, средният доход не изпреварва за сега инфлацията, но цялото, Цялото това наслоение на обществото не, не, няма да доведе до добро. Добре, сега отново излизат популистски неща, че ще увеличавате а, минималната работна заплата. Възможно ли е и това нещо да се случи без бизнеса да пострада много здраво? Защото в крайна сметка бизнесите в момента, не всички бизнеси, разбира се, че има бизнеси, които пандемията им помогна дори да се разраснат многократно. Но тези, които сме потърпевши, примерно както Камери Куба, а, нашите Приходи са намаляли брутално, да не говорим сега, откакто започнаха зелените сертификати. Ние съкратихме, може би. Абе, брутално сме съкратили всичко. Ам, приходите ни са намаляли зелен многократно. Сертификат. Зелени сертификати ти не можеш да дойдеш на комери, които са да, в момента да, без да, зелен сертификат. Да. И това спря огромен брой от хората, а преди това пък ги беше спрял страха, а сега вече те по-смелите трябва само вакцинираните след тях. А то е малко и двупосочно, защото по-смелите не се вакцинират. Така че виж какво става, нали? Човек и да има повече пари сега, той няма за какво да ги похачи. И като ги хача са по тясна потребителска кошница, точно тази тясна кошница, нали? цените я също от търсенето наяства много. А, минималната заплата, а, аз съм... Това въобще не ми е идвало на ум всъщност. Еми да. Тих, Та, че той че дава да... по-малко за комери куп, но повече за олио и, и хляб точно от така. магазина. А -а. Тоест цените при нас е възможно да паднат в комери а, куба, да, да покачат. но в магазина за хранителни стоки да се повишат. На а това въобще не съм го вземал предвид. Или спестяванията да нарастват, банките да няма какво да пеят тия пари, да свалят още повече лихвите по ипотеки, които да надуват допълнително пазара на имоти. А, т.е. ти няколко пъти вече ми го каза, смяташ, че имотите ще се покачват цените. А, не, не съм казал такова нещо. По-скоро, че ако политиката на ниски лихви продължи още дълго време... Това ще се случи, да. Добре, ти какво правиш с спестяването? Чакай да се да да върнем на минималната да, работна да, заплата, да, нали? да това да, ме да, питаше. Да. А, нали, от една страна ни трябва да защитим работещите бедни, които нали, получават 650-700 лева, от друга страна да не натоваряме бизнеса, защото аз ти казах, производствената инфлация е 18% нагоре, крайната официално е 5%. Тоест тия .е. 13% означават нали, намаляване на маржовете на бизнеса. А, за да защитим едното и другото но... казваме, не на целият бизнес, на тези бизнеси, които бяха е, потърпевши е, от да. това, да. А, не облагаем минимум. Ако въведеш такъв, ние предлагаме 500 лева. Какво значи това? 650 лева минимална заплата, не я пипаме. Обаче на тези 650 лева, не, да ти се увеличава с 50, защото на първите 500 ти не плащаш данък общо. Mm -hmm. Да. И спестяваш. Тоест, нали, това ти е около 10%. Бюджета ще успее ли да се напълни по този начин? Не ще успее, защото то в момента заради инфлацията, всъщност, приходите от ДДС са в небето. Нали, а -а -а. Когато Асен Василев ти обяснява, нали, ние тук за 3 месеца събрахме 2 милиарда отгоре, нали, това не е заради фамозната работа на Спецов, това е заради това, че къ... заради инфлацията, приходите от ДДС в бюджета растат. Аха. Защото нали, ДДС върху 2 лева на литър гориво е 1, едно, върху 2 е друго. Е да. В един случай е 40 стинки, в другия е 48. И нали, цялата работа е, тук събрахме 2 милиарда повече. Е, добре, това е типичен пример как може да се лъже без да се лъже. Тоест да казваш факти, но да ги изопачаваш и по този начин да. да, лъжи, да, да се да. представяш по-добре. Брутал. Ами... Той спестиха някакви разходи, които са корупционни, нали, там по магистралите по други. Добре, аз това ще да те питам. Сега инфлация, ама брутният ни вътрешен продукт расте ли явно расте, Там казваш, че повече а, приходи се прибират. Зависи на коя база. Значи, <coughs> реалния растеж на GDP-то се смята след инфлацията. т.е. <coughs> тоест, нали, номиналния, тоест. Да. Брутния вътрешен продукт в левове расте с. 5% инфлация, и 5% с 10%. Да т.е. в, абсолю... в абсолютна стоеност е пораснал, но в а, тази реалната с номиналната. Също, също и в номинална расте, защото базата от миналата година е много ниска. Миналата година. Ali, имахме един голям сейф, на вътрешен продукт mm -hmm. там, в началото на коронави за второто, третото и месече. И сега, нали, когато също финансовото министерство е по това, имаме супер висок ръст на GDP, -то, нали, 15% или нали, колко беше там, на второто и месече, спрямо второ на... 2020, те сравняват, нали? Най-лошото спрямо... ни положение е. Спрямо голямото пропадане, нали? Без марта, пил, май. Добре, май не ги харесваш много в а, момента. Е, напротив, според, мене мен те са учили много добре. в... А, са много добри пиар специалисти, но също така и се разбираме добре. В смисъл в парламента сътрудничахме добре и с двамата. Така че няма абсолютно никакви проблеми, нали? Да Добре, така. А, да отиваме ли вече към другата тема, именно изборите. Макар че чакай сега, ти ги ма, посочи двамата, сега в момента Кирил Петков пък има големи проблеми, защото днес точно излезе решението на Конституционния съд, да. че. Ам... Той не е бил мини... Какво беше точното. Бил е канадски гражданин, когато е станал министър Да, и е противоконституционно да. назначаването му и всъщност той е нарушил, подписвайки ам, да. тази декларация, е нарушил конституцията. Той отговаря на изискването да е министър, да. Това, вашето отношение към тяхната партия, променя ли го? Какво се случва сега в момента? Какво мислите? Какво си говорихте в не. вашите редица? То... По-важното е дали променя отношението на избирателите към тяхната партия. Според мен не, защото не вярвам много хора да са си мислили, че Конституционният съд ще нещо друго. То е очевидно, че към, април, към май месец Кирил Петков е бил двоен гражданин, т.е. не е имал правото да, да бъде министър, Подписал е декларация с невярно съдържание. Вече от там нататък нали дали някой ще го разследва това е отделен въпрос. В момента Кирил е само български граждан. Това е ясно, което означава, че той може да участва на парламентарните избори е, сега. Еми, ясно не го съдя, но е петно върху репутацията му определено. В смисъл такъв, че тяхната цялата кампания беше върху прозрачност, върху такова. А те не са да кажеш, ами аз тук съм учил в техникума по хранене в Стара Загора, не знаех, че такива... Вие сте завършили в Харвард, учили сте. Америка е една държава, която адски много се уважава конституцията и постоянно го тръбят навсякъде. Абе, не го съдя. Смятам, че това не би трябвало да значи, че е лош за министър и за такова, но пък си е петно върху, върху, твоята репутация. И аз съм на това, това мнение. мнение, други въпроса, е, че това беше изконсумирано като новина, според мен, още август-септември. Тоест в момента, нали, всички са петът, но смисъл, надали за някоя новина, че Кирил не е имал право да бъде министър през май месец. Според мен е никой не е Ами, ще видим, Вие виждате ли се сега? Аз преднат, предния път ам, обявих Христо Иванов, като ми беше на гости. Ви обявих трите партии за триединство едва ли не. А, има такъв народ, демократична България и изправи се му тривън. И Христо Иванов ми каза, а не сме чак толкова <laughs> три единство. И ам, сега обаче отново, Като малко имаш правил, преди, преди избори... демократична България, сме три партии, а изправи се трима, са да, даже май да. повече в Така ли? Да. А, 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 а те и Кирил, нали с на Ананев, с някакви други е, там. За. Така че 10 партии трябва. Добре, да, айде, три парламентарни групи, така ли да го кажем? Парламентарни групи, айде, три формации. Три формации. Добре. Въобще се оказа, че не сте три единство, но пък сега отново се заговори за много тясно сътрудничество, за че кой беше казал в медиите, че 90-95% вие ще съставите кабинет сега топ? А, вижте, аз това го чувам по медиите. В същото време са, е, са съ, ми така много силно <към> обезпокоен от, а, от, действията на хора от тия, вече за четири информации се говори, нали? БСП се, се слага към тях. Да. И сега аз като си представя как Румен Гечев говореше при актуализацията на бюджета, бе, тук нали Испания прави 11% дефицитни ни после ли сме от тях, че тук искаме 3,5% само да имаме. Да, да раздуем дефицита с още 10 на милиарда лева, нали, да ги похарчим. А Румен Гечев беше, мисля, че министър на економическото развитие при Жан Виденов, точно при тази при инфлацията с 3 долара за плата. И сега нали, да седнем на маса и да се говорим с него за важните неща, защото нали? бюджетният, бюджетният дефицит, ако го държиш под контрол, инфлацията ще ти е по-ниска от, от седното, да кажем. И преговорите нали, могат да са изключително трудни. С, е, и с тях, вероятно и с има такъв народ. И така е Майя, като я слушам, нали, по... Ме, бяхме заедно в референдум, тя и тя обещава нали, 1 милиард за тия, 2 милиарда за То сега за като... тях е много трудно, защото гледам какво пишат ам, това. А, социологическите агенции не се знае мая дали ще влязат този път. Не се знае, сега няма да го коментирам това, но нали, малко ми прилича и тази кампания като на такава сватба, дето защото аз мога да ти обещая, никой друг не мога да ти го даде. И особено нали, формации, деца на ръба, те могат да, са, да обещават какво ли не. Вчера гледах между другото по БНТ. Някакви такива, дето няма да влязат партии, се изявяват. И че те са отворили, нали, турбата с подаръците. Така смело раздавайки, каквото и да било. Аз какво, че вчера, са, каква, вчера всъщност, като си говорих, а, с кого си говорих, вчера а, ми гостува някой, който ми каза, че Всъщност те безумните формации, които няма да вземат дори 0,1%, те използват това да, да, да вземат някакъв бю, ам, да. някаква помощ за медийни изяви: 40 000 лева медиен пакет. 40 000 лева медиен пакет. Ами и то да как работи, сега... е то са ваучери, които ти а, случваш договор с медията, да. и държавата е плащат тия пари на медията. Само, че ти ако се оговориш на нали, някаква услуга, която в 10 000 лева, ти я изписваш за 40, медията ти връща половината. Тоест, примерно, Луна, като я гледаме сега по да ходи напред-назад, това не е безплатно, защото се я е поканили, както аз съм я е поканил и, и не ми е, е дошла на гости. Аз съм я поканял безплатно да ми дойде на гости нещо. Не е а, дошла. значи по националната телевизия си има и безплатни формати, където канят а, различни кандидати. Така mm -hmm. че Луна може и безплатно да отишла на този дебат там с кой беше. Неясно. Волен е. Волен той, той не влезе. Волен направи скандал. Значи а на Луна бил, е стана бил. много тъпо, защото Луна беше готова за скандал, обаче Волен направи скандал преди тя да е, направи скандал. Много е, е много опитен в скандалите, как? Беше много яко. Абе, а, взимат ви хляба, тия хора, аз така. Еми, готини са сега. Да. Забавляват ни и нас, тъй че не мога да им се сърля. Но... А, в такъв случай... Част от нещата явно са им безплатни също. Да, да, има безплатни неща, но някои от тях най-вероятно излизат на печалба от кампанията, точно защото нали, от тези 40 хиляди под някаква форма се връщат. А да речем, половината. BTV безплатно равно ли дава на една партия като Мир, да речем, на Жан Виденов? И на демократична България, които вероятно ще влязат в парламента, ще така равно соберен. ли дават безплатно? Не, това се зависи от тяхната политика редакционна, няма как да знаеш, защото. Ясно. А, нали не си говорим останалите партии на вас, какво ви дали безплатно. Да. Така, така че всички партии, които вземат над 1-2%, заповядайте безплатно тук да си поговорим. А, можете да ни пишете по всяко време. Най-накрая и герб дойдоха вече. Тези избори герб а, ни уважиха, дойдоха. Кой дойде? Ами да го казвам ли, че Крямо го пазих да в тази, а, Томабиков, а, Томабиков а, дойде. А, другата седмица ще го излъчим епизода, учат, да. А, да. А, така, а сега, имате ли нещо, някакво скрито оръжие за тази кампания? Какво ви е най-важното, което ви е приоритет, тук да стигне до избирателите? Не виж аз, а... то топката в някакъв смисъл е в моето поле, защото основните теми в момента, извън пандемията, от която не разбирам много, а, нали, цените на тока, енергетиката, перед това, а, инфлацията. Това са теми, които нали, трябва и аз да говоря активно по медите. И до вечера съм в пи Люба Колезич, след това при други. Тя къде е сега Люба Колезич? Евроком. Евроком. Да, така че, нали, нямаме някакви скрити оръжия, по-скоро си говорим на темите, от които разбираме и които според мен са важните в момента за България. Нали, как ние ще излезем от това блато? Дали ще успеем да... А, защото в момента има една така глобална тенденция за къси вериги доставки. Защото, нали, знаеш, контейнерите от Китай в момента се бавят с месеци. А, цените на корабите на превозите скачат с пъти. Цените на компонентите, доставки от Китай скачат с пъти. Аз те пъти. питах дали не е това също... То, това е фрагмент вър... от инфлация? Да, от причините за инфлация. Това е вързано с съживяването на световната економика. Ти когато имаш ясно покачване на търсенето и предлагането не може да го задоволи, ти тогава нали имаш точно това, той е да в доставките. А, а не е просто логистичен проблема, а е ам, рязкото покачване, защото аз си да. мислих, че проблема не е в а, производството. Мислих, че китайците си произвеждат също толкова много, колкото и преди пандемията, но логистично им е по-трудно да го пренесат до пазарите. Това е едното, другото е, че потреблението в Китай нараства, защото те там станаха да, водещ да. производител на електромобили, на други такива неща, нали те си имат китайски марки в момента. Още един фактор е, че а, всъщност а, в Китай не им стига тока. Определени провинции бяха че... Uh, казали са на предприятията, ще работите само два дена в седмицата, защото няма ток за повече. <laughs> нали, ако искате през нощта, работете тогава, нали, производството на ток задоволява търсенето. <clears throat> но през деня, нали, така. И това води до, всъщност също до а, намаляване на доставките от Китай към Европа. Та, това е големия шанс за България, защото а, европейските производители на автомобилите ще търсят а, по предведими доставчици. Но ако можеш с влак да си докажеш от Виден до някое дунавско пистанище в Германия, Регенсбург, примерно, а, частите за, за, два дена или там, да я знам за колко, и то сигурно, или кой е пътува по Дунав, а, това вече би било доста сериозно конкурентно предимство спрямо а, това да чакаш кораба от Китай, дето при нали, засилване на търсенето мога да го чакаш една година. Тоест да се започне инвестиране в Северо-запада, тук в България, Но... в високотехнологични Според неща. Според мен е в ЖП инфраструктура, защото а, транспорта с влакове, той по време на началото на пандемията се оказа най сигурния Даже имаше нарастване на товарите тогава, защото дори камионджиите имаха проблеми с тестове или не ги пускаха, нещо такова имаше. ЖП uh, инфраструктура, защото около тази инфраструктура се... Практиката го доказва, че никнат заводи. Uh -huh. Нови. Другото е инфраструктура за пренос на електрическа енергия. В момента ти имаш... А, възбо... нали, енергията от фотоволтици в момента е супер ефтина спрямо цената. Нали, ти можеш да произвеждаш първо, много... ако инсталираш 2-3 мегавата някъде, цената, себестоиността ти е... няма и 10 синки на на киловат час, а пазарната цена е 40 стотинки. Сега въпросът е капацитета на мрежата да пренася този ток. Нали, то хубавото свойство на фотоволтаиците е, че горе-долу производителите са близо до потребителите. защото нали, като имаш тук е 10 МВт, там 10 МВт, става по-лесно. Но а, мрежата трябва да издържи. И сега нали, този план за възстановяване, той .е. според мен трябваше да отива основно за такива неща. Електрическата мрежа, ЖП инфраструктурата, така че да имаме цялата тая инфраструктура от а, инфраструктура за бъдещо развитие на економика за привличане на инвестиции. Ние нямаме ли за търгуване с електроенергия, нямаме ли добра инфраструктура, защото все са ни казвали колко много изнасяме за Турция, за Румъния, мисля, че изнасяхме преди. Не, сега Довор, в, ня, сега за вна, време. Из, Внасяме от Румъния, но като цяло сме големи износители. Между другото, доста печелим като държава нали, от а, високите цени на електроенергията. Но а, едно е инфраструктура, далеко проводи за износ енергия, друго е за... А, Пенасен на ток от а, много на и малки производители? А, т.е. Да, е... да започнем, както ти каза, 1-2 мегавата тук някой да. да частни и, производители, и, и то, възможно нали, ли 6... е такова? И то нали 4-5 часа ти работи, после през нощта ни ти работи или пък батерия да има? А възможно ли е такова нещо? Примерно, аз решавам а, да започнем нов бизнес на комери клуба, да изградим някаква електромощност и да поставим фото. Абсолютно и в момента има бумна, бум на, такива мощности, включително в България. Нали, търсенето на площи за, а, за изграждане на фотоволтаици расте. Миналата седмица мисля, че имаше един търг в Ямбулско, където цената на земеделската земя, тя е ниска категория, пълно. лидея да знам какво е била, някъде 6-7 евро, мисля, отиде на квадрат. То е Една фирма, в която аз имам участие миналия месец, продали така 800 декара земя за 1 евро на квадрат. Mm -hmm. Бяхме купили много по-ефтино. 800 че... декара за 1 евро на квадрат. А, то е един квадрат а, всъщност. За 100 и 100 000 евро. Един вид. Wow, добре. Така че а, има бум на инвестиции. Между другото, цените на соларните панели също се покачват точно заради това, че търсенето е с пъти по-голямо, отколкото беше преди. Добре, сега. Мал... Само да ти кажа. Дай да ни обясниш малко. Само да ти кажа, да. Полша, която нали, е известна като лидер в лоби. Там от началото на годината са инсталирани 5 гигавата соларни мощности върх, само върху жилищни покриви. Това са 5000 мегавата. Това е огромна мощност. Mm -hmm. Така че дори в тази Польша е много по-на от Бога. Т.е. Качва... там вече е навлязло едно семейство само да си подсигури hmm. потреблението в къщи, като da. се инсталира върху къщата, нали da. така става? Да, в България също става, ама някъде смятахме, че към една година чакаш за лиценза за разрешителни. <същи> а микрофона ти се, а, има едно жълто, което, е, това е перфектно. Една година чакаме за лиценза за разрешителни, за това да си свържеш. Уху. От облътаниците върху покрива към межата, което е безумно, Трябват... това трябва става за две седмици. Трябват разрешителни дори само за твоето домакинство да бъдат, така ли? Да, а другото, не, за твоето домакинство не трябва, но то, по принцип на нали, домакинствата така е закон, че продават на мрежата на фиксирана цена, а. която трябва да е преференциално висока, само че тя е около 20 сотинки на киловатт час, Тоест, нищо пазарна. не ми заминава, ако ме няма вкъщи, това си работи и аз продавам на и мрежата. И си продаваш и печелиш. Обаче, по-интересното е, че Рубис, голямото металургично предприятие, нали, решиха да инсталират 10 мегавата мощност само за собствена консумация, без да продават нищо на, на други. Затова имаха нужда от лиценз и ми разпяха от там, че 8 месеца или нещо такова са чакали за лиценз, да могат да се произвеждат енергия сами за себе си. Uh -huh. Което за мен е абсурдно. Ясно. Добре. Сега, отидахме към електроенергията. Тук при нас ни е малко объркана цялата ситуация. Тъй, че разясни ми, моля, че се какво точно се случи сега. Как, как влязахме в този общ пазар? Как това повлия на цените на електроенергията за бизнеса? И защо не влияе на цените на електроенергията за битовото потребление? И кога ще започне да влияе, да се опасяваме ли, че и върху бита ще се прехвърли някаква тежест в бъдеще? Да. Първо, питам първо защо влизането на този общ пазар така измести цените и толкова ли е брутално скачането? Значи то не е заради влизането на общия пазар, защото цените в цяла Европа нараснаха с пъти последните няколко месеца. <coughs> Що нараснаха с пъти? Защото цената на природния газ скочи. Що скочи? Пак нали, заради засиленото търсене. Между другото, а, нали, альтернативата на газа, който идва по търбите от Русия, но също така от Алжир, Холандия и други производители. Альтернативата е втечнения газ. Само, че тая година заради голямото търсене на втечнен газ от Азия и от Латинска Америка, всички кораби са насочени на там. Първо, защото там няма други альтернативи, нямат газопреносна система много голяма. И второ, защото цената там е по-висока. Значи дори при сегашните астрономически според нас цени на, на природния газ в Европа, те пак са по-низки от азиатските. А и вече нали, какъвто остане газ втечнен, а, идва към Европа, но то е по-малко от преди. Кой Спорото... най-много зависи от, от газа за произвеждане на електроенергия в Европа? Кои държави са най-много на газ, защото ние не произвеждаме толкова много на газ, yeah. ние сме на въглища, е, а, това е mm. атомната и това е горе-долу. Да, при ли? нас е туплофикация София на газ и някакви други такива mm -hmm. централи, Италия, Германия са много зависими. Италия и Германия предимно. И то Германия е от газос... топлоснабдяване на газ, не толкова от производство на енергия. Mm -hmm. Холандия също. И това, че ние сме закачени за общия пазар, разбира се, да. което е по-ефтино, те го изкупуват от тук, така ли не да разбирам. Да, което обаче какво значи за българските предприятия, че ние в момента печатаме пари като луди, защото нали, разходите на нашите енергийни компании не са скачали спяло миналата година. Mm -hmm. нали, тия деца на въглища в Марица изток, те миналата година а, бяха. А, на аз готал... гъста въобще не ни удря за да. електроенергия, mm -hmm. но така. Добре. Но те, на да, цена, изток, нали, тя миналата година пееше загуби по 300-400 милиона на година. Сега може да е на нулата. Нали, няма да е на печалба, защото тя е толкова неефективно предприятие, че няма на къде. Това е да са на нулата. Да. А злодои, нали, тя печата пари като за световно в момента. Значи големите губещи са топлофикация София защото тя купува газ на пазарни цени, цената на суровината и е се едно скача с пъти и в същото време е продава на фиксираните цени, които са фиксирани от 1 юли за 12 месеца напред. 5. Значи говорих с изпълнителния директор на топлификация, той преди месец ми викаше не, преди още да достигнете сегашните цени, че загубата им тази година, ще, то отоплителен сезон ще е 250 милиона, което е гигантско. Та, а за бита ме питаш дали да се опасяваме от скок от 1 януари? Не от 1 януари, в бъдещето. Е. Защо? Mm -hmm. Първо ми кажи, защо за бита не скочи цената? Да, Защото за бита цената е на регулиран пазар, не е на свободен. Тя се определя веднъж годишно. До 30 юни се определя цена за 12 месеца напред. От 1 юли 2021. От, от Кева. 1 юли 2021 до 30 юни 2022. Тая цена е фиксирана има варианти да се промени, ако нали, цените на, на, тока са и на парното, и на газа станат много по-различни, и те станаха много по-различни от 1 януари. и това ще е обект на дискусия, само че м според мен политическото решение ще бъде да не се променят тия цени. Защото има в момента натрупани резерви в фонда сигурност за енергийната система от порядъка на милиарди. А то там и влизат парите, има една такса за задължение към обществото. А, също и цените на въглеродните емисии влизат там. Там имаше едни 2 милиарда, обаче сега проблема е, хубаво ние няма да пипаме цените за бита. И на тока, и на газа, и на топлофикация евентуално. Обаче тогава този фонд ще го изпразним, нали, от съдържание за, за няколко месеца. Така че, нали, то нищо не ти е безплатно. Защо ще го изпразним при положение, че това са държавни предприятия, които произвеждат електроенергията нали? uh -huh. в България. Ами те тогава не могат ли да си формулират за бита такива цени, които да отразяват суровината, колко и там и труда и е всичко, но да не са равни на... Да да, Та mm -hmm. електроенергия да не влиза на, пази, на, на, на от, пазара на Европа. От една страна то ще е чисто счетоводно, нали? Аецко да. Mm -hmm. ще продава на там сегашните цени на бита и ще пее пак печалби, само не, не толкова, колкото ако продава ток на пазарните цени. Yeah. Аз няма да изпразва тоя фонд, който има. Ще се изпразва фонда, но пък ще се пълни каста на Айцко злодо и нещо Аха. такова. Обаче пък Тец, Тец Молица и тук две, вашите приятели там, те ще са си на тези на... Загора, Здрасти на всички. Там са на брутална загуба Тецовете, ако продават на регулиран пазар на цени на бита. Аха. Тогава нали на тях а до сега вече. Сега кой им е компенсирал загубите на Теца? Ми, държавата, значи те спеят 300 милиона загуба и след това държавата и българския енергиен холдинг им увеличава капитала и им дава нови 300 милиона капитала, нали, капитал, така и че да продължава да си. си върви. Да, горе така, Сега, тук вече като започна да те питам, малко пък ти си пристрастен, защото в крайна сметка си от зелените. Mm. А, но Айде да чуем твоето мнение и после да ми кажеш някой, ам, който пък е против затварянето на тези мощности. А и ам, тръгването за зелена енергия. Много хора го критикуват в момента, че това ще ни направи електроенергията много скъпа тук в България и че ще ни пострада економиката. Аз съм... Първо, нямам представа доколко е вярно това. И второ... Ако е така, ако зелената енергия ще ни поскъпне, съм раздвоен. Дали да се мъчим да спасяваме планетата? Обаче, само ние, ако я спасяваме пък китайците и индийците, ако не я спасяват, какво ще направим? Как ще я спасим плане? Или пък, да кажем, майната е на планетата, пък дава, економиката си да гледаме и, и така. Дай да видим сега вашето мнение там и малко се опитай да бъдеш по-безпристрастен. Да, да. Да ни обясниш, действително ли ще поскъпне брутално електроенергията, ако се мъчим да минаваме към зелена електроенергия. Сега първо на няколко части да разделим, нали, въпроса. Първо, Китай в момента а, е доста позеленяваща економика. В смисъл, дори, нали, ако гледаме процента на енергия там, произведена от въглищни централи от атомни от веята, процента на веетата се качва може би по-бързо, отколкото в Европейския съюз, те на, на населението си от повече вейта инсталира на мощност в Европейския съюз. А, второ, м -м, дългосрочните фючерсите на електроенергията в момента са на доста различни цени от тия, които са пазарните. Значи те, ако <coughs> гледаш борсите, цената на фьючерсите може би е, ако сключиш договор за две години напред. Първо си някакво индустриално предприятие. Нали, ти не купуваш енергия на 400 лева на, на мегаватт час, Купуваше на 150-200 лева, ако включиш на тая цена фиксирана, договор за две години на 5, защото очакванията не са цена от 400 лева да се задържи прекалено дълго време. Максимум до края на зимата, според мен. Тоест, това се абсолютно... Като светне слънцето и като дух на вятъра и ще се оправят цените. Да, той вятър е дух на вече, така че цените са по-низки, отколкото бяха преди две седмици. А, така че цените дългосрочно няма да са такива, ще са по-низки. А което аз казах... а не купува всеки на си само в такъв случай и да не купуват ама, сега на тяло? Ама то масово се купува така, нали? Принципно на Запад а... малка част от индустриалните потребители са на... Day, to day там, на, или както на ден, напред, да. ден напред, да. които купуват директно от пазара. И то, нали, ти ако ги сложиш, че купува директно от пазара така за две години на пет, тяхната цена пак ще е горе-долу същата, когато и ако сключат дългосрочен Ф... договор на... Фючер се тия... нещо като застраховка. Казваш си, това да. ще ми е цена, може и по ниска да можех да взема, а може и да се набутам и да стане много висока. Пък, така че ще взема на тази да. регламентирана цена следващата Така дълго. че, нали, ако тока е скочил от четири пъти сега за няколко месеца, то тази цена не е... А... Няма да продължи дълго времето. Пак ще се върне на 150-200 лева, което е така. Тоест, по-шокиращо над, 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 е за те от нас, година. които не разбираме и само се шокираме медиите, като ни го тръбят, mm. отколкото за професионалистите, не, които. Не, не, за, за доста дребни бизнеси е шокиращо, защото те първо от 1 юли излязоха на свободния пазар. До тогава бяха на регулираните цени, на които населението купува. Тоест, магазинчета, ресторанчета и така нататък те имат възможност да подпишат договор с търговец на електроенергия, който да им фиксира някаква цена за определен период, която може да се променя. Обаче, ако не си сключил такъв договор, ти директно ставаш клиент на съответното дружество на ерп за продажба на електроенергия. И вече тогава сметките ти наистина са брутални в Да те питам за Комери клуба. Комери Куба той е а, дружество, което към EVN мисля, че... а не към ЧЕС, Чес. Към сме. Mm -hmm. И там сега цената ни, аз не знам, при мен идва сметка, не, съм, не гледам какво плащам, плащам си директно колкото ми е излязла сметката. Това означава ли, че в момента плащам по-висок ток много, отколкото преди или, или не, не плащам по-високо? Мисля, че плащаш с пъти по-висок ток в Аха. момента, но ако така прегледаш оферти на търговци на електроенергия, може би ще намериш някой, който да ти осигури стабилна цена, не на тия високи нива. За определен период на 5, което да ти е изгодно. Ага. Ами това предполагам, че много малки бизнеси въобще не го знаят и не го правят. Естествено, то това е като приватизационните фондове 95-6, където всеки нали купуваше бонова книжка от някой фонд без нищо да разбира. Да. След това пенсионните фондове, дето пак така нали, се оказва, че ти си разпределен някъде без да знаеш въобще за какво става. въпрос. няма информационна кампания, това е. Това е основното. Нади... Да отидем сега към ткан, зелената енер... за зелената енергия. Бейтата. Ще поскъпне ли много а... А... електроенергията? Н... Много по-скъпа ли е зелената енергия от незелената енергия? Не. В момента, аз ти казах, че има огромен инвеститорски интерес към строеж на нови зелени мощности, фотоволтаици основно и то на стотици, мегават... стотици мегавати в някои случаи. А, което ти представи се в момента всички соларни мощности в България са пълно 800 мегавата. Това може да се отвои от този за две години на 5. А колко а, за сравнение само да имаме тези две марица колко мегавата гигавата произвежда? То е близо 2, но то не може, да, но то не може се мери по този начин, защото това е инсталирана мощност. Значи ако имаш фотоволта X с 1000 мегавата инсталирана мощност, той ще произвежда а, в 20% от времето електроенергия. Тоест, нали, то е реално ти е 200 мегавата и то концентрирано в периоди часове на деня. Ага. И на сезона. Но за щастие тези концентрирани часове са пък и часовете, в които има много потребление. Много на нали? потребление, така, да. да Макар, че, нали, пък зимата има повече потребление от лятото, както и да е. То това климатиците го наваксат. А зимата много ли... убиваме... Много по-малко ли е производството на, на фотоволта? Има разлика, да защото деня е по къс от нощта. А... а, а... Температурата не играе роля, само светлината играе роля. Светлината да. играе роля, но знаеш, че кога почва в... по да е по-късно и приключва по рано да, през зимата. Та фотоволтаиците в момента се стоят без никакви държавни субсидии и гаранции и сметката е излиза. Защото тя, аз ти казах, тя е под 10 синки на киловат, под 100 лева на мегават час. При сегашната пазарна цена 400. Те даже производител на фотоволтаици може да се изключи договор с а, индустриална компания, да продава изцяло на нея произведената електроенергия на дългосрочна цена, примерно от 150 лева. Тоест, ако на него събестоността му е 100 лева, продава на 150, 50% печалба се прави така от въздуха. Сега да нали, имаш други условия там, имаш лихви по банков кредит, такса, пренос, така нататък. Но като цяло, той е бизнес, а, натиска цената надолу, защото първо не получава никакви субсидии от държавата, а второ, а, той се случва изцяло на пазарен принцип, защото е ефтино. Добре, и, нали, когато... и ти ми казваш, този тип зелена енергия... Дори ще подобри цените и ще бъдат по-добре. Обаче да. също ми казваш, той не е за цялото денонощие. За цялото денонощие ни трябва нещо сигурно, сигурен и Тук е, е, е тесният момент, съхранението на енергия, нали, в което се инвестира и сега очакването на някои специалисти са цените на съхранение да паднат рязко следващите години. Сега не съм сигурен, че това ще се случи, дано. Има ли държава а. в Европа, която успява да се съхранява тази енергия произведена през деня и да си я ползва през нощта? То и ние тук можем това да го правим, защото то не е механизма само батериите, но павеците играят тая роля. Какво е това? Павец, това е помпена помпен, акумулаторна вец. Павец, че има една Аха, в България. Тоест .е. по някакъв начин го използваш да вдигнеш някакви тежести, да речем. Но и по най прост начин да обясним. През деня, когато има електроенергия, вечерта използваш обратната енергия Значит, да създадеш. Когато се произвежда повече енергия от необходимото, водата се качва горе. Да. И когато вече има недостиг на електроенергия, пада да, долу и се произвежда вец, електроенергия. правиш си изкуствен вец да. някакъв, захранен с тази дневна електроенергия и после. Аха. Да. Ясно. Тоест, нали, това е някакъв метод за съхранение на енергия. Добре. Абеца. А, това е да много хитро. А много ли се губи при това нещо? Еми, много повече е някъв, при батерия, да речем. Това е някакъв маш, нали, защото има пазар на цените. През нощта цените са двойно по-низки, отколкото през деня. И тогава ти качваш водата на двойно по-ниска цена и я сваляш обятно, продаваше на двойно по-висока. Разбрах, но а, самия коефициент на полезно действие, да речем, че беше една и съща цената, КПД-то му много ли се губи при нямам трансформацията идея, пет... от това в това? Предполагам, че се губи, но нямам идея колко. Но Аха. очевидно е економически ефективен метод за... Е да, ако имаш вариант да изгубиш енергията или да я запазиш в това, много по-добре. Да. Другото обаче вече са батериите. Там и водорода е такива, които, а, на които все още са в експериментален модел. Но, ако... И то план за възстановяване това предвижда търгове за няколко търга по 235 мегавата мисля, че с соларни мощности. Обаче, които да са обвързани с, с батерии за съхранение. Тоест, ти нямаш нужда да дадеш субсидия за инсталирането на соларните мощности, защото те са ефтини, те нали, произвеждат конкурентен ток, но имаш нужда все още от субсидия, за да инсталираш батерии за съхранение на енергията, които ще ти осигурят въмерно подаване на електроенергия към а А батерии, защото аз като чуя думата батерия, това ми е нещо, което не е зелено. Батериите, нали, според мен са опасни за... Опасни ли са за природата или не са зелено? Нещо ли са батериите или значи, не са? Всяка една човешка дейност оказва влияние върху природата, нали? Най-зеленото нещо е да умеем. Това света на шегата, нали? Но... Да, за сигур... всичко е опасно, естествено. Те се добиват от някакви. от някакви метали, които се копаят от африканчетата в Бурунди и така. Добре, окей. Тук вече горе-долу ни внесе някаква яснота. Нещо, което мен много ме обърка, когато разбрах, че атомните електроцентрали май минават за зелена енергия. Така ли е или не е така? А, че в момента сме в период на енергийна криза. От Брюксел могат да говорят всякакви неща, включително и това. Скоро сигурно ще говорят, че и газа, и въглищата, и те са много зелени а, според мен цялата бюкселска политика е много сбъркана на, тия нива. Ние сме цае, аз май съм го на, на визиите, стратегиите и какво ли още не говорите за Европа. А, обаче Китай са дуърс. Ние сме как? Ние сме тинкърс, тия са дуърс. Али, в сме ние, те са правещите неща. Правячите, да. Правячи. Значи Китай, нали, в а, производство на каквото се електромобили, електробуси, вейта, Воли не е зелено. Те Тоба са е много... Защо? Много нали? От Европа. на тях не им пука. Аз си спомням, че те не искаха да подпишат даже а, протокола за а, екологичното там, какво беше едно време. Китайците не искаха значи да Китайците го подпишат. не им пука, докато не се усетиха, че от това нещо могат да пеят много пари. Аха. И да имат голям пазарен дял. Нали? В момента от зеленото се пеят големи пари, защото първо огромна част от потребителите в Западна Европа и в Штатите, при нас по-малко. А имат изисквания към производителите. Еди нали? какво си да е произведено, произведено само с ВИ енергия. Нали? то нали, Затова Microsoft ли който отиде в Гърция, защото Гърция им гарантира, че цялата енергия, която те ще потребят или Google беше, ще бъде зелена, докато ние това нещо не можем да им гарантираме. Тоест ние изпускаме инвеститори по този начин. А и китайците така, те не искат да изпускат инвеститори. Искат uh -huh. да изпускат пазари. Да. И това е нали, много интересна форма на потребителски натиск върху производителите. Да. И често пазара се прехвърлят вече към тях, като са изградили ефтин, ефтин капацитет за производство на тези неща, си го правят М -м -м. и на вътрешния пазар, а не само за външния пазар. Така ли да разбирам? Като а, са изградили инфраструктура да. да създават електромобили, също така си ги продават електромобилите Значит, и към... на вътрешния техния пазар. Към края на 2019 година в Китай имаше. 400 000 електробуса. В целия останал свят електробусите бяха 4 4000, Тоест 99% пазарен дял. Не на производството, а на потреблението на тези електробуси, които действително са по улиците на китайските градове. От там, нали градове като Пекин и Шанхай са с 70% по-чист въздух, отколкото преди 10 години. Тоест, един вид зелената революция в Китай е много по-напреднала, отколкото в Европа и те печелят от това. Uh -huh. Ми... А ние просто си пишем стратегии, раздаваме субсидии и правим план, планове, като планова економика сме се превърнали. И накрая, нали, викаме, яваме, защо така стана, и защото а бе и сме депи, супер неефективни. Абе, против европейския се да... Винаги. Така. Значи, според мен, някакви и дори българи, които нормални хора, като отидат в Брюксел, върнат се след 3 месеца и почна да ми говорят на брюкселски. Ама на не искаш, не, го разбирам. не искаш да напускаме Европейския съюз, искаш Европейския съюз да се подобри и да бъде по-ефективен. Не искам да напускаме Европейския съюз, защото той носи това, за което сме там. Свободно движение на хора, на стоки, на капитали. Ей, Панчо да мога да отиде да учи в Холандия е ефтино, защото цената на образованието му е 2000 евро на година, което е безпаре. Така ли? Ми толкова струва. Oh, Даже сега е хиляда е евро заради пандемията. Допълно. Не, той е в Германия и фастър е безплатно, мисля. Нали. А, имаме, нали, можем да ходим, да работим там, което нали, от една страна е brain drain, изтичане на мозъци, от друга страна обаче е миналата седмица си говорих с е, Роми от Лом, от Махалата, е половината са в Западна Европа, обаче като са върнат нали, вече децата, седно образование, отиват Вишу да учат и така нататък, менталитета се променя. Да. което нали, това, тоя, тия движения на хора, според мен, подобряват качеството на хората. които се връща в България. България. Той да се решава, не го знам. Според мен не е решил въобще. А, за да, за какво говорихме до тук? А, за електроенергията за, и за, за Китай? А, за а. Бруксел ли? За Бруксел, че стана интересно. Да, да според мен е... То парадоксът е, че всъщност правителствата имат голям интерес да си измиват ръцете с Бруксел. Големите решения там се взимат от... Освен от Европейския парламент и от Европейския съвет, където има по един представител на всяка държава. И нали, обаче те като кажат, нали, нашето правителство взимат някои решения, после казват Брюксел еше така. То те самите са го решили, нали, обаче оправданията нали, винаги са много ефективни. Така че, нали. А, принципно, правителствата имат интерес да се оправдават с някой, който не, не, не участва на избори. Защото на нали, изборите за Европейски парламент, знаеш, кова е първо. кова е. Ефектив, а, кова е как се каже? Колко е участието? 30 40% активност. И второ. А, никой не ги следи какво правят и те нямат кой знае какво, каква власт. Но всичките тези директиви, които се приемат в Брюксел, голяма част от тях са абсолютно излишни според мене и се приемат само за да може някой евродепутат да дойде после да каже и тук нали, благодарение на мене, еди какво си се случи. Или благодарение на мене, примерно цените за субсидиите за еди какво си, производството на соя и соево мляко нараснаха двойно. Нали? Така. Добре, хубаво. Критика а, към Европейския съюз малко. Да. За цените на тока поговорихме. Не ми каза крайното си мнение първо за атомните електроцентрали. Твоето мнение е за или против, защото ам, ти скритикува сега, че Брюксел може всичко да говори, но на мен ми втълпиха, че е атомният атомния ток ма е добре и зелен, сякаш. И виж сега, първо... А ако говорим за Белене, доклада на Бан от преди няколко години сочеше, че цената на Белене ще е поне 25 стинки на киловат час, т.е. 250 лева на, на мегават час това е преди 90-то, преди такса задължение на за компенсото и така нататък. Значи, вярно е, че в момента цената на тока на борсата е 400 лева, но аз ти казах, че дългосрочните договори се включват на 150-180 лева, нещо такова. Тоест, дългосрочните договори за покупка на ток се сключват под... Добре, защо Козлодой ни е толкова печелившо, а Белене няма да бъде толкова защото печелившо? Защото Козлодой е изграден от държавата 589, всичките първоначални разходи за изграждане на Козлодой не са дадени. Не само не са в централата, не ги е плащала централата, плащал ги е бюджет. И се едно ти представи си едно поле фотоволтаици. Всички разходи за него, за постояването му са платени от държавата и то вече текущите му разходи са супер минимални. Те са половин сотинка на киловатт час, но 5 лева на мегаватт час. А себестоиността? Тоест тогава бихме ли казали, че себестоиността на, на фотоволтаиците е още по-ниска, отколкото на Козлодо, и защото текущите му а а са, са много стоиност... по Белен е, А себестоиността на Белене в какъв период? За целият период на експлуатация се За целият, се да. Гледа. За целият, е колко да. години е един... И може и 50-60, не знам. Аха но там при атомните централи, както и при фотоволтаиците, нали, първоначалната инвестиция е огромна. Тя е десетки милиарди. Тоест, нищо, че ние вече имаме. А, какво имаме там? Реактор ли имаме? Какво имаме в Белена вече за Имаме два купени реактора, които не е ясно и как се съхраняват. Но то, нали, голямата инвестиция е в далекопроводите, защото ти Нямаше изгледана такава межа, която да разпределя тока от белене. Тоест от реакторите нататък имате първа адски много разходи. много разходи, да. Бъдат да, направени. да mm -hmm. и то виж, че когато идват там, има, имаше китайски фирми, други, които се интересуваха от инвестиция в белене. Те си тръгваха след това, защото нали, държавата им каза, ние не можем да дадем гаранции, че ще изкупуваме тока на едиква цена. А те нали, не се навиват да, да инвестират в Белине без да имат гарантии за изкупуване, защото знаят, нали, че цената, себестоиността за тях, дългосрочно ще е над пазарната цена на електроенергията. Значи той и тук в такъв случай имаме противоречиво мнение и за теб би била скъпа електроенергията от там. Интересно ми е да чуя някакво друго мнение, но... Отделно нали, ние говорим за пиковите часове, ами тя нали една атомна централа не може да я пускаш и да я спираш, когато да. е висока цената и когато е ниска, Тоест, вечерта, когато обикновено цените са не 157 50 лева на мегават час, тогава загубата ще е брутална. И трябва да изградиш пак нещо, което да съхранява по този метод, който ми каза или някакви Именно нови да, методи. Да, тогава бъдещи. ти продаваш на павеца енергията, павеца си качва водата горе и така. Да. И ми явно и е сложно. Добре, дай да видим а, сега. А за теца? Искаш ли да говорим или какво За Теца, да, защото съм от Стара Загора, иначе повечето да. ни зрители въобще не ги интересува. Пичове, Тец 2 вече доста пъти съм го казвал в подкаста. Това е нещо, което захранва целия град Стара Загора финансово. Имам предвид, че всички фирми по някакъв начин са потърпевши дали Теца ще го има или няма да го има, и хората, гражданите там се притесняват супер много. А дали няма да бъде затворен наистина. И много, фир... много фирми обаче се притесняват, нали, че не могат да се намерят работници, защото всичко животи в Теца да е работи. <laughs> ами да, защото осигуряват някакъв добър стандарт на живот какъвто да, и да си вземаш нормална, добра работна заплата, която може да живее семейството. Да, вижте, теца, а, сега тази година е първата, в която ще излезе горе-долу на нулата, заради високите цени на тока, но обикновено прави грамадни загуби, нали, стотици милиони на година. Сега вярно е, че ние не можем просто така да го спем утре, защото нали, трябва да имаме енергия, от която да идва от някъде. Между другото, ние в момента изнасяме, примерно, не знам, 1000-2000 мегавата мегаватт часа на час електроенергия. Тоест в България цените са високи, не защото имаме дефицит на електроенергия. Ние нямаме дефицит, ние имаме огромни защото сме, целият... сме скачени към целия... Защото сме скачени, защото пазарната цена расте, да. А... Те са дългосрочно ще е на загуба. Това 2038-2040 са някакви пожелателни дати, защото кой ще ги подкрива тази загуба дългосрочно. Въпросът е, че трябва да бъдат изградени альтернативи. Нали? Не мога да се мисли нали, на паче. И това е сложен процес, който може да отнеме години. Едното е за енергия да произвеждаме, другото е за хората, какво ще правят в град Стара Загора. За, за, това Затова ще да се мисли 10 години назад, защото то си има някакви еврофондове. Нали, един от смислите от тях е точно да альтернативна за ето, са фирми, които нали, ще трябва да бъдат закрити по волята на Брюксел, нали, защото тецовете на въглища биват закрити заради търговията с въглеродни мисли. То не е само на Брюксел, парижкото споразумение и така. А, така че да, тия хора, това е проблем, защото нали, а, Стара Загора не е София и теца не е Кемиковци. Нали, като беше затворено, тия хора бяха погълнати от пазара на труда за отрицателно време. Ама нали, тук има много повече свободни работни места, отколкото Стара Загора. Така че наистина ще се сътесение за града. Между другото, на времето, ако си спомняш, 90-те, 2000-те години, всяка година големи протести на тютюнопроизводители. Помня ги, да. Чувал ли се последните години да има такива протести? Не, забравихме за тях. Не, забравихме. За тях. Ама там бяха по-малко хора май. Еми, пак десетки хиляди, ама сега всичките са в Западна Европа. И затова няма и протести на стъпните производители. <сък> Ей, за гордостта <мистер> всеки... <сък> не мога да ги изпуснат всичките в <сък> Западна Европа. Но всеки се е намерил някаква терната, или пък лавандула сеят там. А не ми век, каза, да. щях да те питам, даже те питах как да си пазим парите сега от инфлация. Ами сега е доста а, особено, защото. Те пазарите имат свойството да, да растат, когато се прогнозира висока инфлация, а не когато вече тя се е случила. Тоест може да се окаже, че и акциите, и имотите до някаква степен и златото, нали, вече са се изпреварили ръста Както и е електроенергията, всъщност тя е много висока, обаче никой не съветвам сега да се купува ток и да се го такова заварява в буркани. Защото mm -hmm. това няма да е, не е стабилна цена. А, така че в момента а, нямам идея да ти кажа възможно е да пазиш кеш в банка да е смисленото решение, доколкото ако се появяват интересни инвестиционни възможности, силове заради повишение на лихвите или нещо такова, тогава ще е удобен момент за подкупуване. Тоест ти смяташ, че инфлацията ще бъде овладяна, колкото да е тя не. ще бъде овладяна? Не, не казвам това, но ако бъде овладяна, тогава а, някои от балоните, които са се образували ще спихнат. Ако не бъде овладяна, защото нали сега... Много, много централни банкери до преди две седмици говориха, нали? това е времено явление, тя ще стихне и така нататък, обаче се вижда, че всеки ден издадат новини за нова рекордна инфлация. Днеска в Австралия, вчера не знам си къде и така. Добре, ти на кое залагаш? Че ще бъде овладяна или че няма да бъде овладяна? Че няма да бъде овладяна, защото няма политическа воля от страна на и на правителството и на централните банки. Като казваш централните банки, европейската и, и Американ... федералния. резерв. Да. Mm. Най-вече те, защото нали, гледам по-малките е австралийската. Днеска мисля, че повече лихвите след новините за инфлация. Mm -hmm. И австралийския долар се покачи сълтве. по-малките те не са глобални резервни валути. По този начин са много по-зависими от пазарите. Виждаш, че Ердоган като изгонвя <сълзвам> 10 посланника, турската лира се На следващия ден, като се преосмисля решението, се връща обратно. И да. така, там нали, възможностите за ловяне са много по-малки, защото нали, ти не можеш да си позволиш огромни дефицити. Добре, ми не е ли добра идея китайска валута да си купуваме тогава? Тя не е толкова, тя не е резервна валута, един вид. Събсолютно може и да е добра идея. То, значи, тук не е въпросът за валутите, въпросът е да се намират добри инвестиции. Следващата година аз съм убеден, че те ще се намерят такива. Е, в момента, нали, манията е по, както ти казах, фотоволтаиците. И не са ли Белит... те надучи, не са ли те балон в момента, в крайна сметка? Балон са, доколкото не е ясно как всичките тия мощности, които са заявени, могат да бъдат присъединени към мрежата и дали цените на самите фотоволтайци няма да наяснат. Банката за развитие ми разпяха, пуснали нов продукт, а, кредит за из... изграждане на фотоволтаици от компании за собствено ползване. За първия един час след обявяването на тока, okay, 500 обаждания. За, uh -huh. за собствена консумация. Тук не говорим нито за субсидии, нито за нищо. Uh -huh. така че това е в момента манията. Чисто зелена. Ясно, като ви... знам, аз винаги хващам манията малко след като, Еби... <laughs> след като е минал пика. А... Е, сега, ако можеш да си купиш земеделска земя, 8-10 категория на цена, като запасище обаче, не uh -huh. като за за стоящ на фотоволтаици, може да ти излезе късмета. И какво после променяш статута на, на земята, да, ли? или, или те инвеститори в фотоволтаици, които вече са, могат те да се променят статута. А то лесно ли се променя статута на, на една земя от пасище за да стане за Сега За пасище не е добра идея. И добрата идея е 9-10 категория, ето е камениста и някакво съседна нещо. Все пак хората, животноводите си имат нужда от пасища. Така че не ми беше много точен пример. Но но дали лесно се променя, ами по-лесно се променя на каменистите земеделски земи, които на практика нищо не мога да седеш на тях, отколкото на там първа, втора категория, които са в добро да. земите. То ти нямаш право даже да инсталираш фотоволтаици вятъра въобще нищо не ми каза. Въобще не е тема явно за теб да се изграждат мощ... те мелниците. Които... Как се водят? Как се наричат термина какъв е? Те, които от вятър правят Електроенергия. Ами, не съм мел, не е Wind Mill, ми как е? Перки. Перки, аз им казвам. А те въобще не ги говориш? Да не ги А, Не са тренд, така ами, ли? Не са ся... модерни. интересното в Румъния е, че почнаха да инвестират в Офшор Wind, което е черно е там на. В морето, вътре в самото море. В, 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 в самото море. И сега най-вероятно, ако в Румъния е изгодно, и в България ще е изгодно, защото те са близо до границата. Ти ветровете надали след минаването на КПП, то се променят силата. <сък> <сък> а, така че по-особен е бизнеса. Не е за всеки. Нали? Сък, да. Не можеш да извадиш 10 държавата. 10 000 лева. пека. Ти а, като влизаш в Австрия с кола, а, нали виждаш колко абсолютно всичко по границата е застроено с тези перки. Да. А, там явно са инвестирали много в това. Не, не, такава. България в Черно може. При нас в там, бъде. Там ветовете са по-силни. Uh -huh. И постоянни, Добре. което е важното. Миху, горе-долу ми даде някакво. Сега сте в кампания. Какво, се случва при вас? Какво правите? Какво не обещавате? Що да, ви, що да ви избираме? Какво да избираме е, както Аз се рекламирам тя, какъв да като общински съветник, нали? Там изгонихме ковачки от топлофикация. А, интересно, в ония ден е било делото, дето ковачки ме съди за 10 000 лева, за дето съм му нанесъл морални вреди, като съм изнесъл информацията, че гори буклуци в носни буклуци италиански в тецовете си, това 2019 година. И той се възпалил нещо. Та на делото дошла майка му, която почнала да са вайка за детето, нали, вика, тук ковачки дигна 100 на 150 къвно, един месец от притеснение не можа да ходи на работа, заради статите на Владислав Панев. А ако някой така, ме притеснява, че... така мога ли аз <laughs> за клевета, Дигам... да клевета. Нали, неговата теза е, нали, че тя тецове той няма нищо общо с тяхната собственост. Той им е само консултант, пък аз пиша нали, тецовете на ковачки гоят буклоци. Той се е притеснил нали. един месец не мога да ходи на работа, дигнал кръвно. Та, та, това е новината. Нали? Сега ще видим съда, трябва до един едномесечен срок да отсъди нали, наклеветил ли съм го човека излишно или не. Естествено, аз така пожелавам на господин Ковачки, както и е, на всички българи, да бъдат здрави, но все пак и да пазят здравето на околните, защото нали, те цурят гоят буклуци, то... Да намали съдта, са... защото от съдта на да, не, само, е. не, само, неговото здраве, за стешено, ами на всички там. Е, са, нали, аз съм Димитев, гърд, ами от Димитров град. от заради високия. Това е сайт ефект на високите цени на тока. Заради, тях, нали, всички тецове, които не са работили с години, като тец Димитровград, който пак е свързван с ковачки, на него е консултант, нали, за да не ме съди, така казвам, а почна да бълва сажди и хората са много наострени там. Отеш ходим в Димитровград, между другото, да Видим сега, нали, говорят ми, Рио В. Хасково, Глобило, отеца с 30 000 лева, ама местните говорят 30 000 лева, това е печалвата за един час работа. Нали, при цена на тока от 400 лева на мегават час. А, така че ето и екологичен проблем от високите цени на тока е тоя. Нали, uh -huh. По-важният обаче екологичен не проблема решение е, че заради високите цени става и тая мания, мания по фотоволтаиците, просто защото е изгодно. Нали, ти търсиш, защото е търсиш альтернатива, като е висока цената, от които да спечелиш. Ами, добре... А, така че това е едното за кампанията, сега другото е, говорим си с а, сръбските зелени и с... А, те имат така доста... Имат тоста... ли зелени в Сърбия? Имат. Един кмет, на кой град беше председател, с него се виждахме и предишната кампанията. Мислим, другата седмица да направим една обиколка на а, градовете, в които ще има секции за нашите избори. Нали, Цареброд, Ниш, Нови Сад, Белград за да говорим да. с българското младсенство там, защото там си имат много сериозни проблеми. Примерно, няма директен влак. Че колко българи си имаме там в Сърбия? Е, западните поколения си имаме десетки хиляди. Десетки хиляди. Да. Всички не от тях имат българско гражданство, нали? Знат ли български? Говорят ли си? Да, български, да. Имат си... Могат да гледат подкаста сега и да съществуват. Могат да гледат. здрасти на всички българи в Сърбия. Остави. Пишете, ако някой ни гледа от Сърбия, Аз ще ми е също, много интересно. Имат медии на български язик и също на общините Цари Белт и специално. Надписите са двоязични. Така ли? Да. Уоу. Ами, добре. Ам, така, това сега ви е в кампанията. Аз връщам малко назад да те питам обаче ние какво да очакваме след кампанията. Като влезете, не ще си влезете, не, не се съмнявам за вашата партия, дали ще бъде с по-малко процент или с по-много, сега ще видим. Обаче, като влезете, какво да очакваме след това вътре в парламента. Видяхме сега тези забавните парламенти двата, но стига толкова забавно. Не, да Дай да, да видим да нещо. Бяха на мен. Дай да видим нещо, действително да се случи. Каза ми, че май по-сложно формирането на правителство, отколкото ни изглежда на нас под това, което се пише последно време. По-сложно, защото. Популизма е на макс и вижданията на различните партии, които се очаква да участват в правителството, са различни. Така че. Най-важно е да поставим естествено е, приоритетите, проблемите, които ги имаме в момента и да ги решаваме. Нали, в областта на енергетика и въобще трансформация на начина на работа на държавните предприятия в енергетиката, господин Тома Мабиков, като идва вчера а. на гости, каза, те са готови да управляват. Естествено, че сме готови да обявляваме, иначе за какво кандидатстваме. Ами, айде да, да видим сега. Ам, добре. Супер отношения имате ли с някои други ам, партии? Супер добри отношения, и да знаем, че вие двете сте приятели, ще се разберете след тези. Е, сега, то е ясно, нали, че с а, С и Асен сме в а, така най- най-добри отношения от тях, които всички потенциално... го наричат Киро. <laughs> Защо всички му казват Киро? <laughs> Той само окей okay, ли е с това <laughs> Киро? Що, да не е окей? Ми да знам, аз не се кефя ванката, ако ме наричат. Иван предпочитам. Окей, okay, Кирил да okay, да. Ясен, добре. Добре. <laughs> Ма всички така го наричат, човек. Не. Даже Киро Канареца го наричаха някой, но мисля, да. че това вече е определено не, с лошо. Мисля, че Киро да е най-популярното, което, което не е с лошо въобще. Добре. А, мисля, че специално с, с, с uh, Кирил се познаваме Господин от Петков, години. Петков, заповядайте и вие най-накрая в подкаста. Много ще се радвам да гостувате. Uh, Добре? Така, Тази, имам приятели, колеги от капиталовия пазар, включително в, него, в техните листи. Така че мисля, че ще намерим общ език и с тях, и с депутатите, които от тях. Добре, си да народ за много пререкания предния парламент. Ами вижте, там проблема е, че решенията се взимат от едно място и ти няма как да имаме, поне аз нали, на този етап нямам вътрешна информация какво точно ще е. Сега преди две седмици четох, нали, че поставил като изискване да се приеме в изборния кодекс електронно гласуване, което ние сме окей okay с това, нали от нашата няма да има проблеми, но не знам дали на БСП не има тесен момент, те да се кажат. Но, не знам. За мен е големия проблем в бъдещите преговори ще бъде с БСП, заради така силно популистското им говорене и искания за прекомерно големи бюджетни дефицити, които дали, те могат да се случат, само че въпросът е добре е, защото това означава за няколко години да както бяхме отличници по нисък държавен дълг, да станем отличници от другата посока. А с ГЕРБ и с ДПС или само виж, ГЕРБ? То, за мене проблема на ГЕРБ и ДПС е чисто менталитетен. Това са партии на освояването на еврофондове и на нищо правенето на никакви реформи. А това за мен е грешният модел на, на, развитие на България. От тази точка, дори ако махнем цялата корупция, присъствието на Певски в листите на ДПС, а, те са неприемливи партньори точно по тази причина, че всъщност, нали, какво ние да се партнираме с менталитета, който на практика костваше изгубеното десетилетие на България, в смисъл Някакси не е логично какви реформи точно ще направим, така че България нали, наистина да просперира в дългосрочен план с тях. А какви бързи реформи смятате да правите, които България да просперира в дългосрочен план? Еми виж, очевидно е, трябва да се заемем първо с енергетиката, където според мен трябва да направим енергийните дружества, държавните говоря, корпоративни структури, така че да се управляват ефективно. Което означава и листване на фондовата борса на малък дял от, от всяко едно от тях. Тогава да, няма ли да се гони пък само печалба и да се заплаши потреблението на, на бита? Не, въпросът е да, да се подобри ефективността най-вече, да се подобри конкуренцията. Но регулирания което е, пазар да си остане и за в бъдеще, дори да станат. То не е проблем, да. А другото, което е рязко е намаляване на тези административни процедури в енергетиката, дето една година чакаш да ти лицензират нещо, дето ще го произвежда за собствена консумация. Това е пълната потия. между другото, а, така за мен е един от греховете на Радев сега с тези служебни кабинети, е, че задържа енергийния министр, който не е сменил един борт на директорите на държавна енергийна фирма. Всичките са на ГЕРБ. Още. И те, според мен, в момента вършат и саботаж срещу енергийната система дори. С това, с азерския газ, дето нали, на практика почти не внасят такъв, имаме възможност да балансираме цената на газа, да бъде с 30% по-ниска от сегашната, без нали, никакви субсидии, без пипане на фонда за сигурност и така нататък. Това директно ще окаже влияние върху цената на топлофикация и така. Ами добре, много ти благодаря, ти си ни човека, който ни светна малко тук по най-важните теми, а, така че благодаря ти много, знаеш винаги добре дошъл, стискаме палци да видим ай, какво ще стане сега. Ам, стискаме палци да си намерите приятели пък в този парламент. Нещо да можете да се. Еми да, но защото иначе само говоренето на максимални децибели не е много ефективно. Ами да, и писна ни вече. Не искаме март месец пак да ходим. И освен избора. това, не искаме конкуренция на комеди клуба, нали? Искаме частния бизнес да развива, не държавата в лицето на парламента да му иземва функциите. А, да, добре. Благодаря ти много за гостуването. Благодаря ви и на вас, Пичове. Надявам се да ви е станало малко по- ясно пишете си въпроси, които искате в бъдеще пак да зададем на господин Панев или пък на, други гости. Чао и до скоро. Обичаме ви. Ей, много яко. Много ме